Здравейте! Казвам се Чудо. Първо Иринка ме нарисува на лист хартия, а по-късно ме съживи с помощта на изкуствен интелект. Вярваш ли в чудеса? Аз съм чудото. Родих се в сън и придобих форма в рисунка, създадена от Иринка Христова. Тя не ме създаде, за да обяснява каквото и да било, а за да придаде форма на нещо, което имаше нужда да бъде разбрано. Украшението, което нося, събира фрагменти от живота, различните цветове на емоциите, паденията, надеждите, промяната, пътищата, новите начала. Това не са украшения. Това са истински части от човешкия път. Тук съм, за да споделям прости думи, създадени с терапевтично намерение, за онези, които се чувстват уморени, обезсърчени или имат нужда отново да повярват. Фразите, които следват, не обещават лесни чудеса. Те са малки жестове на присъствие, създадени да съпътстват, не да налагат. Чудото не винаги идва отвън. Понякога тихо се ражда вътре в теб. Повярвай в чудото на днешния ден. То често започва с една спокойна мисъл. Когато сърцето е отворено, и най-малкият миг може да се превърне в чудо. Вярвайте в чудесата, защото те съществуват.